Ti znaš što se gdje mi? Ne bе! Стига ти пък видео. Ей, сега ще го снимам как ще влиза във водата. Сега патките ще изгониш, бе. Ей, изгони патките! Не им казай на там да идват, със сака съм. Да Мини идват от другата насам. страна, бе. Със сака съм, те стават за яден. Те си Скачай, брат, скачай. Evo tam, vidimo tako. Виж как дълги са, че дълги са в фурната. Виж рибата, брат. Къде? Знаеш, това е голяма, човек. Ама е по-големи. О, си ти! Аз бях и снимал. Ага, виж скопля. Дай ти въдицата. Ама. Ма по-големи е, човек. Гледай го, гледай го. Sam ne bilek ama. Gelmiş. Ekmek lazım. Ya, виж го. Виж го идиота сега. Да. Изрод! Виж го. Ей, върни се обратно, няма да вадим, ме. Adam sen ver. То спя майка, вярвай. Ne, taşı bir sürü zor. Parkalan yanına gidecek o parkalan. Да, отивай до островчето. Tövbe siz tam üstüne savuruştu. Tam някъде от другата страна, там по непонятно. Виж го е. Далеко, айде. Изрод! И благороден. Доста време на първо. Време няма да излиза. Кой няма да излиза? Не бе, идем да дойдем, ме. Хората тук те идем с страната леко долу ще стават те там до храставата и само ще се палеки. Виж го. Измори се. Каталяса! Иди сега се отдай, не мога го извадя. Не, той какво там се отсъвни. Змия! Крокодил! Леко има автоподи. Как е на сянка, бе? Бягай някоя акула да не те захапи. Айде, вестай се, гьоп. Айде. Айде, той се побира. Айде, ние замнаваме, куре! До вечера! Виж го седна. Дай, бой, набираш сира, там се набира и си гледай сира. Ha ha!